Тези от вас, които харесват паранормалното, могат да натиснат тук горе. С нов епизод всеки четвъртък. Части от криминалните и ужасяващи епизоди може да чуете в Spotify и Apple Play. Благодаря ви за подкрепата. Ако наистина цените труда ми, може да ме подкрепите в Revolut. И в края на годината ще даря сумата, както и лични мои средства на една кауза. Правете добро, защото доброто е сила. Искрени благодарности. Здравейте и добре дошли в поредният криминален епизод. Поздравявам всеки един от вас. А сега настанете се удобно за поредният криминален случай. Двойка, къмпингуваща в пустоща, предупреждава приятели за странник, преди трагично да бъде убита. Млада и талантлива жена напуска Airbnb преди да изчезне безследно. Днес структурата ще е малко по-различна. Ще разгледаме два случая вместо един. През септември 2021 година изчезването на Габи Петито привлича вниманието на целия свят. Нейният случай получава огромно медийно отразяване, но в същото време се случват и други трагедии, за които почти никой не говори. Днес ще разгледам два такива случая – на Кайлин и Кристал, както и на Лоран Чо. Историята на Кайлин и Кристал започва в щата Колорадо, далеч от океана, но с невероятни планини, диви пейзажи и безброй възможности за приключения на открито. Кайлин Шулт е родена на 5 септември 1996. 4 години по-късно се ражда брат и Макан. През 2009 и 2014 тя учи в гимназия в Билингс, Монтана и работи почасово като заварчик. В зряла възраст Кайлин е свободолюбива, но преживява тежки моменти. Насилствена връзка и загубата на брат си при стрелба. Това я въвлича в депресия и мисли за самоубийство. Баща й, Шон Пол, забелязал състоянието и я убедил да се премести с него в Моаб, Юта, за ново начало. През 2019, по време на преход с баща си, Кайлин среща Кристал Търнър. Между тях веднага пламнала любов. Кристал, родом от Хот Спрингс, също е новодошла в Моаб. Енергична, обичаща природата, риболова и къмпингите. Животът на Кайлин тръгнал в положителна посока. Нови приятели, стабилна връзка, работа като касиер в Moonflower Community и Кристал започнала работа в Макдоналдс. Двете заживели заедно, включили се в общността на Van Life и имали големи планове през април 2021 да се оженят. Кристал дори си купила мечтаният Харли Дейвидсън. Но тук идва петък 13 и странникът от Моаб. На 13 август Кайлин завършила смяната си в Moonflower, а вечерта с Кристал и приятели отишли в Woody's Tavern. Там споделили, че на къмпинга им се навъртал непознат мъж, който ги е наблюдавал и плашил. По-късно двете се върнали на лагера си на път Ласол Лоуп Роуд. Пишат на приятели, че странникът се е върнал. Този път паркирал по-близо и носел дрехи и храна. Малко след това комуникацията с тях напълно прекъсва. Минават 3 дни без контакт. На 16 август Кристал не се явила на работа, а шефът й не можел да я открие. Същото се случва и с Кайлин. Семействата им подали сигнал за изчезване. И търсенето е било много трудно. Защото районът е огромен, медиите почти не отразявали случая, а двете живеели номадски без постоянен адрес. На 18 август семейна приятелка на име Синди Сю Хънтър се включила в издирването. Синди започнала търсенето от паркинга на Макдоналдс, където Кристал често ставяла своята кола там. Превозното средство е там, но от двете жени нямало и следа. Няколко часа по-късно Синди се насочила към Ласол Луп Роуд, район, в който се предполага, че те може да са къмпингували. Докато е по телефона с бащата на Кайлин, Шон Пол, минал покрай Whispering Oaks. Забелязал сребристият им автомобил през просека в дърветата, паркиран на прашна пътека.
Лагерът е добре оборудван. Разпъната палатка, много вещи, но царувала зловеща тишина. Когато се приближава до близкият поток, Синди вижда нещо необичайно. Малко по-късно най-лошите й страхове се потвърждават. Намира тялото на Кайлин Шулт, частично съблечена и с множество огнестрелни рани. Наблизо е и тялото на Кристал в сходно положение. По това време Синди все още е била на линия с Шон Пол, който й казвал да се махне оттам незабавно, защото убиецът може да е наблизо. Тя се втурнала към колата и потеглила, звънейки на 911. Случаят получава оскъдно медийно внимание, а напредък почти няма. Появили се слухове, че Брайан Лондри е заподозрян по делото. И може да е замесен. Известно е, че е бил в хотел близо до Мунфлауър по същото време, но връзка с убийствата така и не е установена. 5 дни, проливен дъжд и градушка преди откриването на телата унищожават потенциалните следи. Гуми, отпечатъци и ДНК. По същото време на едва 200 метра се провежда сватба с 100 гости, но полицията не събира показания и не изготвя списък на присъстващите. Историята им завършва без отговори. Не е ясно кой и защо е убил Кайлин и Кристал. Едно от последните й съобщения към приятели било: ако нещо ни се случи, значи сме убити. Двете оставят след себе си скърбящи семейства и приятели, решени да търсят справедливост. Следващият случай ни отвежда в Ню Джерси. Както и предишният, почти не получава медийно отразяване. Лоран Чо, наричана накратко Ел, е 30-годишна американка от корейски произход. Талантлива, забавна и вярна приятелка. Родена на 20 декември 1990 година и завършва гимназия Хъндертон Регионал през 2009, а след това учи в музикално училище. В тинейджърските си години печели черен пояс по таеквондо и пътува с хорове из Европа. През 2015 вече е учител по музика в гимназия в Ирвингтън Тауншип. Талантлива сопрано-певица и ръководител на църковният хор. В свободното си време е и готвач, както и художник. Въпреки професионалните успехи, с времето започва да се съмнява в избора си на кариера. Животът й се струва монотонен, губи мотивация и решава да търси свобода далеч от източното крайбрежие. През есента на 2020 напуска учителската работа, за да започне напълно нов живот. Малко преди това се разделя със своят приятел Коди. Разделата между Лоран и Коди била приятелска и те останали близки. Коди мечтал да обиколи САЩ с вана си и поканил Лоран да се присъедини, предложение на което тя не можела да откаже. Пътуването ги отвежда в Бомбей Бич, малко селище край езерото Саутън в Калифорния. Там се потопили в общност от артисти и бохеми. Лоран купила стар училищен автобус с идея да го превърне в фудтрак, от който да печелят пари и да пътува. Започнала да готви и да организира вечери за новите си приятели, които й печелили място в сърцето на общността. През юни 2021 Коди и Лоран са поканени да отседнат в Airbnb The Hall в Юка Валей, заедно с познати от Бомбей Бич. Собственикът бил техен приятел, италиано-американски музикант и режисьор. И скоро наел Лоран като личен готвач за имота. На 28 юни около 15 часа Лоран изглеждала разстроена. Коди забелязал, но не попитал за причината. След кратък словесен спор, той се прибрал в автобуса да се успокои. Когато излязал 10 минути по-късно, Лоран я нямало. В средата на пустинята, далеч от населени места, изчезването било странно. Тя оставила телефона си, вещите си, храната и дори водата. Последно била с бутуши доктор Мартенс. Коди позвънял на 3 приятели, а в 17 часа уведомил полицията. Медиите отразили случая слабо. Търсенията били ограничени и без никакъв успех. 4 дни по-късно, на 2 юли, шерифството в окръг Сан Бернандино спряло официалните спасителни операции. Заявило, че няма доказателства за престъпление. В следващите месеци нито следи, нито свидетелски показания. Провели се и въздушни претърсвания, но без никакъв резултат. Междувременно медиите били изцяло погълнати от случая Габи Петито.
а близките на Лоран говорили за неравнопоставеност в отразяването. Дори бащата на Габи призовал хората да помагат на всички изчезнали, а не само на най-известните случаи. На 9 октомври, 3 месеца и половина след изчезването в пустинята край Юка Валей, са открити човешки останки. На 28 октомври ДНК анализ потвърдил, че това е Лоран Чо. Тялото било на по-малко от 300 метра от квартирата, в която отседнали. Сестрата на Лоран публикувала трогателно съобщение във Фейсбук, благодарна на всички, които са търсили заедно с тях, и описва болката като безкрайна. Все още няма публикуван токсикологичен доклад или официално заключение за причината на смъртта. Случаят на Лоран Чо е трагичен, но и показателен. Дори след откриването й, онлайн интересът никога не е достигнал и 1% от този към Габи Петито. И двете са били млади жени, обичани от близките си, но едната история е станала национална новина, а другата е потънала в забрава. Какво се е случило с Лоран, при положение, че тялото й е било толкова близо до мястото на изчезването? И кой е убил Кайлин Шулт и Кристал Търнър? Дали странникът от Моаб? Може би той е истинският извършител. Споделете ми вашите твърдения долу в коментарите. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ако желаете да чуете още някоя криминална история, натиснете върху тази тук. Благодаря ви за подкрепата и до следващият криминален случай.